Здравейте! Днес ще играем Магарио. Както ще видите от заглавието, днес ще играем Магарио. Надявам се да сте гледали клипа на Магарио. Извинете, че картинката на клипа единия е на жени, защото ми се показа една реклама. Докато играем, явно я е пуснало на нещо, оня футбол. Ето за това най-вече обичам да игра футбол. Гадно. Yes. Тоест го прецакаха много гадно. Ама и мен ме прецака това. Аз мисля, че може да му избягам на уня, ама какво да се прави? Аз винаги като видя някой голям, оглеждам около него да няма някои малки. И ето около той имаше малки, ама аз не можа да му видям. О, хубаво се получи тук. Пуснаме на хубаво място с доста храна. Не бих казал, че е доста де, но нали пак е храна. Не е като без нищо. Можете да проверите страницата на един приятел, той се казва Kataxbg, и The Creeper, има един друг приятел мой. Той снима една поредица. Аз Kataxbg и The Creeper снима една поредица. Може да видите на The Creeper страницата и ще видите поредицата, която снимаме. Аз, Kataxbg и The Creeper. Естествено, за сега сме направили 9 епизода. Надявам се да продължим така, като знака снима Minecraft Tyranny вече 300 епизода, 150 епизода е направил на Minecraft Tyranny. Много готин. Знака много готин според мен. Гадно. Аркада го е първи. Втория е Унамет. Гиби. Този клип ще бъде по-кратък от 15 минути, защото не знам защо, но имам ограничения за снимането. Не знам дали само аз имам, но един приятел също има. Доста храна има тук. Ако се огледам. Гадворст. Не съм по-голям от него.
Гадно. Ама какво да се прави? Много е готин ония клип в началото с картината на жените. Без да искам съм го направил главната картина да е на жени. Преди малко бях в този мап. Преди малко бях тук също. Never be. Първият е Аркада Go, втория е Never be, втория е Collide, третия е Never be Alone. Ето го Never be Alone. Never be Alone има малки. Не. И вече Never be Alone не е дори в класацията, защото са го изяли. Бела няма да стане. Как бе? Аз съм по-голям от него. Явно ми бъгна. Опа, ланка. Не, Аркада го. Аз ти обичам клиповете. Бела, моля те. Бела. Добра Бела. Аркада го много обича да се раздвоява и да разгледам около него. Първо да си похапна и тогава. Сега пък Аркада го е... Чакай. Не. Не. Тук има много храна. Наистина много. Много добро място намерих. Като си с резултат 300, много трудно почват да се вдигат. Гледайте колко много ям. Не е чак толкова много, да. Като направиш 1000, трудно се вдигат. Наистина много трудно. Тим, ще го изям тоти. Сега сме с резултат 416. Тук е опасно той е опасен. То също е опасен, само че. Гадно. Yes! Това беше на късмет, на голям късмет.
Леле, бяхме еднакво големи, ма. Нали поне не са ми изяли целия. Какво да се прави? Аре бе. Опа. Някои хора може да помислят, че Агари е много трудна, но всъщност е наистина доста лесна. Може да кажа, че тъпа, скучна, но всеки си има свое мнение и на мен ми харесва. Лично аз доста си харесвам Агари. Тя е една от любимите ми игри. Да ви кажа, че скоро ще трябва да спираме клипа. Защото вече ви казах, че имам ограничение. Което ограничение е 15 минути. Аз вече снимам 12. Добре. Опа. Ахай! Хихи! Има една идея, която е гадна, но не и за мен. То всеки момент го усещам, че се раздвои. Усещам го. Аре бе, какво стана бе? Айде де! Аре бе! След 2 минути ще трябва да спра клипа. Няма и толкова. И това беше от нас. Надявам се да ви е харесало. Довиждане. Това беше